Pula!
से भरे हुए थे। Thank you.
Cadê o América? Peace.
Os Oaxacas. Finalmente disse que era um pouco. Thank you.
Thank you.
Значи молите да ме, да ме изтриеш, ако лицата ми се вижда. Какви са ли? Добре. Тук не искам да, да ми се... Това са някакви параноиди, естествено, ама някой е минал филмите, че ще се следват някакви мисли с тръби или нещо. Да.